си. Ще ми бъде тъжно. Искаме бетон! Искаме природа, не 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 искаме бетон! Нищо не зависи от вас! Всичко зависи от нас! Питам, защото аз втора година протестирам тук. Ама те ще те паснете, бе! Те ще паснете, бе! Те да паснете! Идват и минават. Нищо не зависи от нас. Не е верно. От нас зависи. Цялата планета се тресе от недоволство и Варна, Пловдив, София показаха, че когато хората са на улицата и власти се срещаха. Аз ви поздравявам, че намерихте доблест. Аз съм с вас и ви подкрепям. Къде са нашите власти в този реал град? Къде са тези власти? Къде са? Къде са? Пожелавам ви... Заставали сме пред паметника? Пожелавам ви дързост! Нека всеки ден, всяка вечер протестирайте, бъдете твърди, ще ви подкрепяме и ние. Браво! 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 Браво!